Приготвих така известната паста на Gigi Hadid, Spicy Vodka паста, която изглежда феноменално, нямам търпение да пробвам. Доста е кремообразна, соса е страхотен. Красота! Просто уникален вкус. Усеща се аромата и на водка. Пикантна е. За любителите на пикантно, това е перфектната паста. Нужните продукти за така известната паста на Gigi Hadid са чили, лук, чесън. Аз ще сложа и базилико, зехтинче, сметана, разбира се, шот водка, сол, черен пипер и доматен сос. Този е пасиран. Супер лесна и супер вкусно. Нямаше как да не ви я покажа. Следва да нарежем лукът и чесънът, които ще ги сотираме лекичко. След това ще добавим останалите съставки. Ще видите в какъв ред. Слагаме си зехтин. Слагаме зехтин. И насилено нарязан лук, който ще сотираме няколко минути. След това ще добавим чесъна за още една минута. И след това ще видите какво следва. Лукът е сотиран. Следва да добавим чесън насилено. И сотираме за още около една минута. Следва да добавиме домашната паста. Добавяме сметаната. Добавяме най-важната съставка, шот водка. Разбъркваме. И оставяме нашия сос за пастата да къкри на слаб огън. След което ще добавим чили флейкс, сварената паста и ще гарнираме с базилико, босилек. Оставяме да къкри. Добавяме пастата в нашия сос и оставяме за още една-две минутки да покъкри, за да поеме добре сосчето. Също така добавям малко от водата, в която е варяла пастата. Добавям чили флейкс, за да стане спайси водка паста by Gigi Hadid. И разбъркваме. Само вижте колко е красива пастата на Gigi Hadid. Ям, ям, ям.